Честите Благословен празник, брати и сестри! За да стане ясно какво празнуваме на този ден, си спомнете, брати и сестри, че Моисей искал да види лицето на Бога, а Бог му казал: не можеш да видиш лицето ми да останеш жив. Затова ще мина покрай тебе, ще покрия с ръката си и после ти ще ме видиш отзад. И така и стана. Ето в този ден на преображението и Моисей и Илия, който усетил присъствието на Бога в лъх от тих вятър, видяли лицето на Бога. Видяли го и учениците му. И свидетелството, дето ние видяхме. Бог е станал видим. Но не просто чрез Боговъплъщението, но ние видяхме славата му, казва, като на единороден от Отца, апостол Йоан. Това Бог направил не по причините, които обичайно човек прави, когато има нещо в себе си, което е славно или добро. Бог приел човешка плът и изглеждал като всички останали до този момент. Обичайно човеците, когато притежават някакво богатство в себе си, стараят да се похвалят с него. Ако не го нямат, хвалят се с това, което нямат. Имаше едни титли по едно време, се раздаваха не за лев и не за два, за да може, ако нямаш добро потомство, нали? Ако случайно пък си се родил на село, да може чрез тази титла да компенсира своя провинциален произход и пак да се хвалиш вътре в църквата. Помните? Това нещо. А Бог не постъпил като човеците. Да прикрива своята слава до този момент, в който повикал най-съкровените свои ученици, за да им покаже себе си, доколкото те могат, както се казва в Тропара, да възприемат, за да ги укрепи в онова, което предстоява. А онова, което предстоява, е да отидат с него на кръста. Доверил им се Господ. Открил им се, за да могат да останат с него. От тримата само един остана. И все пак. Това е висша форма на доверие на Бога към човека. И този, който би искал. Това става искането на това. Искането на това да видиш лицето на Бога става за смисъл на живота. Става за основна мечта на човека. Става за да живееш за това. За да го видиш. За да го видиш, разбира се, подвъдния свят, където ще чуеш присъда, дали ще живееш с него и без него. Но и става за мечта за този живот. Един човек иска да забогатее, друг иска да се облече в скъпи дрехи, друг иска да си сложи скъпи бижута, друг иска да кара бърза кола, друг иска да спечели слава. И все пак това е по-хубаво, по-голямо човек да види лицето на Бога. И тези, които искали във времето, получили това, което получили тия трима апостоли. Тия, които съкровенно били близки на Бога. И той ги усетил като такива. Защото казва Свети Силан Атонски, много хубави думи, че човек не е никой да каже, че е християнин, трябва да убеди Бога, че е такъв. Тези, които искали, получили това още в този живот. Спомнете си Мотовилов и Свети Серафим Саровски, житията най-яркият пример за това, как Свети Серафим се помолил за това да види Мотовилов какво е благодата и той видял. Помните ли, които се чели житието на Свети Серафим? Или пък до съвсем близко време до нас Свети
Паисий Светогорец, който видял лицето на Бога в такава светлина, че после, понеже искал да си запише кога е станало това, в колко часа, отишъл до съседната там килия, до съседната калива, да пита колко е часа през нощта, защото мисли, те му казали, отец Паисий, 10 часа сутринта е, а на него му се виждало, че е нощ, защото той бил видял светлината на Бога. И тварната светлина му изглеждала като мрак. И видял лицето на Бога, видял лицето на Христос и казал, първото нещо, което му хрумно било, как може някой да удари това лице? Как някой може да удари това лице? Що за хора са били, които са ударили лицето на Христос? От друга страна, що за човек трябва да си насуеш травестит на място на Христос и да кажеш, че това е, така аз така го виждам и че това е свобода? Защото това го има в нашия свят. Мислех да го кажа по заобиколен начин, но ще го кажа така. Хората казват, в днешно време имаме свобода. Гледахте ли как се обяснява богохулството? Ние имаме свобода, можем да сме вярващи, а можем да сме невярващи. Това е глупотевина на търкалета, нали? Да знаете. Човек не може да е невярващ и вярващ. Ако човек поиска да е невярващ, той не може да бъде вярващ. Няма свободата, която Бог е дал на човека, не му дава възможност за това. Ако си невярващ, не можеш тук тъй да станеш вярващ. Затова ви казах, че вярващия вижда Христос, не си го представя, не интерпретира върху него, той вижда Христос. Вижда Христос, а невярващия вижда дявола вместо Христос. Как обаче става това да видиш Христос? Ние виждаме апостолите, ето това не умее съвременния свят. Изкачването на Тавор всъщност е слизане в дълбините на своя собствен разум и на своето собствено сърце. Отиване там и изчистване на това, което е вътре в него. Като човек види онова страшно присъствие на змията, казва се, макар и велики навите вътре в сърцето си, той започва да се бори с това, да плаче, да смирява себе си. И накрая вижда Христос като Спасител и Избавител. Като Спасител и само погиващия, казва Свети Игнатий Бринчанинов, само погиващия знае кой е Христос. Онзи пък, който е доволен от себе си, ял е гормета, пил е шампанско, той не може да види Христос. Може да вижда във всичко само единствено своите погибели. Човек не може да бъде и вярващ и невярващ едновременно. Брати и сестри, желая на всички вас и на всеки един по-отделно и на себе си да бъдем вярващи в истинския смисъл на думата. Не в този, който казват, да, има някаква сила или ето аз ходя в неделя. Да бъдем вярващи в смисъл на това, което Евангелието ни учи да бъдем. Да бъдем каещи се. Да бъдем амбициозни по време, да бъдем амбициозни по отношение на Господа, а не по отношение на този свят. Много често ни лъже света и ни казва да преуспеем в едно или друго нещо, да преуспяваме. В живота си видях в църквата, в Съврече Отдавна, в църквата в Клира. Безбройно множество хора, които искаха да преуспеят в този свят. Името им да се слави. И твърде малко, които живееха за това, името им да бъде записано на небеса. Твърде малко, които искаха да бъдат близки на Бога и твърде много такива, които искаха да бъдат близки на силите на този свят. И бързо се аклиматизираха към техните промени, към промените в света. Едновременно с това, разбира се, Христос би завел на това всеки го. Но човек трябва да поиска. Човек трябва да поиска Христос. Разбирате ли какво ви казвам? Ако тази енергия, която хабяхме, за да преуспеем тук в този свят, хабяхме, за да се покажем за греховете си, всички дни щяхме да сме светии. Но в човека има едно
чувство заложено като бомба от всички страсти, като концентрация на всички страсти вътре в него, да бъде доволен от себе си. Да бъде доволен от себе си и да желая на себе си земното. Ти ще ми кажеш. Желая ви да искате Христос и да го видите така, както си е. Още в този живот. И да разкажете на останалите, че е хубаво. Честити Господи!